Удивителният подводен свят на Канарските острови се пренесе във Варна. Там беше представена изложба от 55 фотографии, направени от двама българи край Тенерифе. Ето как се снима в дълбините на Атлантическия океан. Фотографиите на Пламена и Юлиан са направени за 8 месеца. Двамата прекарват под водата повече от 40 часа, понякога в рискова обстановка, сред обитатели като морския скат, срещата с който може да има фатални последици за човек. Резултатът е тези уникални фотографии, за които трудно може да се предположи, че са снимани в дълбините на океана. Моделът е завързан с тежест за дъното и двама осигуряващи водолаза и дават въздух, докато тя се намести. Всичко това изисква огромна подготовка. Моделът е инструктор по гмуркане с специален грим и невидими лещи, позволяващи и да гледа под водата. За BTV новините от Варна, Йордан Фотев.